Защото блокчейна е най-тъпия начин да записваш информация, който е технически, който е техническо лице, който е техническо лице. Да, да, видях. Васил написа, че в първия коментар го пише. Например, биткоин е бил офлайн за 14 часа за 12 години. Да, искам да кажа следното нещо. Който е техническо лице? Знам, че не всички тук са програмисти, компютърни инженери и така нататък. Разбирам. Но на тия, които нали не са, трябва да разберете следното нещо. Блокчейн, магическата технология на бъдещето, е ужасно тъпа. Ма ужасно тъпа. Много тъп начин за записване на данни. По-тъп, по-бавен, по-неефективен начин за записване на данни почти няма. Facebook, Twitter, Google, не знам си какво, не използват блокчейн. Блокчейн не е магически някаква нова технология, революционна, която holy shit, всичките бази данни, всичката информация така ще я записваме. Супер тъп начин за записване на информация. Супер неефективен, супер неефикасен начин за записване на информация. Имаме бази данни, вършат си чудесна работа, трябва ти силен хардуер и сещам се, преди години е така един програмист беше казал, хардуера, по-добър от мен програмист беше казал, хардуера вика вече толкова напредна, че позволява програмистите да бъдат тъпи. И вместо да пишеш оптимизиран код, пишеш кофти код, но просто ти имаш силен хардуер и той пак върви. Та, базите данни, днеска които използваме за всичките ни онлайн сервиси, са в пъти по-добре от тъпия блокчейн. Но това, което ни дава блокчейна и ни дава една централизирана база данни от тип на SQL, е, че дава възможност за децентрализация. Заради това имаме нужда от блокчейн. Блокчейн без децентрализация е бавно развиващо. Разбирате, просто е абсурдно е. Тотална загуба на ресурси, тотално погрешен начин за записване на данни. Та блокчейна не е магическа нова технология, която сега е измислена последните 10 години или 5 години, не знам с какво и ще оправи света и супер по-ефективни и ефикасни ще бъдем и така нататък. Не, много тъпо нещо е. Много тъп начин записване на данни. Но, когато това нещо угрупираме с децентрализация, която трябва да идва от някакъв консенсус алгоритъм, proof of time, proof of work, proof of stake, каквото и да било, тогава вече двете неща заедно ни дават нещо магическо, нещо много добро. И това, което ни дава е децентрализирана мрежа, децентрализирана база данни, където няма никой, който е отгоре в контрол да записва данни само той по нея. Нямаме никой, който да е отгоре, който да дърпа шалтера и да спира мрежата. Добре, уточнихме за блокчейна. Не е магия, не знам с какво, сам по себе си е супер тъп. Обаче, заедно с децентрализация става нещо много добро. Соланата в момента, това, което имаме при нея е една централизация, на много малко на брой ноудове и блокчейн. Студим към момента е на голяма шитня общо. Коментирал съм го преди дни, клиент сега няма се повтарям, това редно да задълбавам. Тъпа, но не може да промениш текущото съдържание. Да, може би само да уточня за блокчейн. Защо казвам, че е тъп? Казвам, че е тъп, защото е бавен. Защото трябва да групираш данните, трябва да ги хешираш, след това следващите данни, трябва да ги групираш, трябва да линкнеш хеша до предния и така нататък и така нататък и така нататък. И казвам тъп, това, което искам да кажа, е, че просто е неефективен. Една централизирана база данни тип SQL е в пъти по-ефективна. Затова казвам, просто не е ефективен. Но, нали, магията идва от това, че все пак можеш да групираш данни, да ги линкваш и когато ги децентрализираш по много компютри, нали, това, което казва Дилян, че не можеш да промениш текущо съдържание, идеята е, че, нали, казва са immutable, което означава, че за да промениш транзакция от преди 5 дена, от преди 5 часа, от преди 10 блока, като се върнеш назад, като промениш някакви данни, хеша се променя и следващите блокове се чупят и съответно блокчейна се счупва и съответно, нали, имаме консенсус алгоритъм, който да реши окей ли е това счупване, правилно ли, не е ли правилно. Отивам в канала, отивам в плейлисти, отивам в започни тук и отивам в 5-6 клип. Ето го. Значи първи, втори, трети, четвъртия ми клип се казва какво е блокчейн. И вътре в този клип, вътре в този клип обяснявам как работи блокчейна, обяснявам, че може да записвам на него и снимки, и текст, и музика, и видео, всичко. Обяснявам тук, че промениш ли някакви данни, се чупят следващите блокове. Обяснявам тук за блокчейна върху биткоин, как работи и така нататък. Ето тук, сега не се вижда добре, но идеята е, че съм обяснил, ето тук, че имаме, всеки си има някакъв хеш, който, нали, линква към хеша на предния блок и така нататък.